поглеждаме сега към традиционните промишлени производства на България, едно от тях е производството на текстил, облекла и кожени изделия. Как повлия COVID-19 на този сектор, коментираме с Володя Стоянов, член на управителния и председателски съвет на Българска асоциация за текстил, облекло и кожи. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Господин Стоянов, какви са проблемите, пред които сте изправени в последната една година или откакто сме в условията на пандемията? Както е известно, COVID-кризата се отрази на почти всички сектори в национален мащаб. Така по същия начин се отрази на сектора облекло и текстил в България. За съжаление, още в началото на пандемията, през месеците март и април, нашите клиенти, които са от Западна Европа, съкратиха с близо 30% поръчките, които бяха планирани за периода след април месец 2020 година. Необходимо беше нашата индустрия, всички предприятия в много кратки темпове да се преориентират към производство на специфични изделия, които бяха необходими за така протичането на пандемията. Много наши предприятия произведоха маски, защитни облекла за болници и така нататък, което даде възможност да запазим работните места. Имаше известен период на стабилизация след юни месец 2020 година, но пандемията продължава да дава своите отражения върху цялостното производство на облекло, на облекло и текстил в българските предприятия. За съжаление, в момента много наши предприятия са с намалени програми, търсят възможности да се преориентират, за да могат да уплътнат своя капацитет и да запазят своите работници. И какви са тези възможности, към които могат да се насочат? Какви са алтернативните варианти за вас, тъй като вече пазарът е пренаситен от предпазни средства, има достатъчно маски за всички? Към какво може да се преориентирате? Пазара е пренаситен с предпазни средства, това е така. Но COVID-кризата се отразява изключително тежко на предприятията, които произвеждат връхни облекла. Имам предвид мъжки костюми, дамски костюми, връхни сакайте, полта и така нататък. В тази връзка в същото време производството на леки облекла, имам предвид трикотажни облекла, пижами, спортни облекла, е на малко по-добро състояние. От тази гледна точка много наши колеги преориентират производството си към производство на по-лек тип облекла. Имам предвид нощници, пижами, имам предвид трикотажни облекла, спортни облекла и в тази посока. Да, облеклата, които пък станаха съвсем удобни и за тези, които работят вкъщи. Повече от 90% от българските предприятия в този сектор са експортно ориентирани. Кои са основните контрагенти на родните производители? С кои страни работим най-вече? Да, наистина е така. Значи българската текстилна промишленост носи около 4 милиарда лева годишно приходи, като основните ни партньори са Германия, Франция, Италия, Австрия, Англия по същия начин. Това са страни, реално, които пострадаха много от корона кризата. И тези страни. Наистина са страни, които пострадаха много от корона кризата. При тях почти всички магазини са затворени, за съжаление. И ние предполагаме, че периода след март 2021 година, вероятно за нас като производители ще бъде още по-тежък и още по-труден, защото все още не са ясни бъдещите програми за сезон есен-зима 2021-2022 година. Можете ли да кажете каква част от компаниите успяха да задържат досегашните си позиции? Да ги запазят? Не разполагам с точна информация, но мисля, че около 75% от компаниите запазиха клиентите си и запазиха работните места на нивото, на което са били пролетта на 2020 година.
Какви са мерките, от които се нуждае вашият бранш, за да успее да се справи с тези предизвикателства? Значи има няколко неща, които биха били полезни за нашия бранш с цел запазване на работните места и бъдещето и развитието на текстилната промишленост. На първо място ние смятаме, че е добре правителството да възлага повече държавни поръчки за производство на облекла и различни видове други предпазни средства, свързани с текстила, на български производители. Да се въведе практиката необходимите облекла за държавни служители, за армия, за полиция и за други органи да бъдат произвеждани в България, а да не бъдат внасяни от предприятия извън страната. Това ще даде глътка въздух на българските предприятия. По същия начин може да се реши въпросът с работното облекло на повечето държавни служители. Да се премахне практиката да се осребряват фактури, а да се въведе практика фирмените облекла да се купуват от български производители. Това е една част от мерките, които биха могли да се въведат. На следващо място би било добре да се положат усилия да се ограничи нелегалния внос от Китай и от Турция, който все още продължава да идва в България. Водите ли диалог с институциите, които могат да обърнат внимание на тези ваши искания? Да, нашата асоциация, Българската асоциация за текстил, облекло и кожи, поддържа непрекъснати контакти с държавните институции. Имаме много добри контакти с Министерството на труда и социалните грижи, с Агенцията по заетостта. По същия начин миналата година в началото правихме среща с вице-премиера господин Томислав Дончев, където бяха обсъдени мерки, които да помогнат за развитието на българската текстилна промишленост. За съжаление, с започването на корона кризата тези мерки не бяха реализирани, но се надяваме тази година да продължим да работим в тази посока и да продължим да поддържаме добри контакти с институциите. Подготвили ли сте някакви конкретни събития, с които да привлечете вниманието към вашия бранш? Предстои провеждането на една национална конференция на тема перспективи пред бранша облекло и текстил, която ще бъде на 25 февруари. Тя ще бъде онлайн конференция поради коронакризата, където ще поканим да участват както представители на държавните институции, така и повече представители на бранша, така също общественици, с цел да обсъдим възможностите за развитие на текстила в България, възможностите, с които разполагат нашите предприятия, и да набележи мерки, с които да достигнем повече до българските потребители. Българските компании в сферата на текстил, облекло и кожи предпочитан партньор ли са на международно ниво? Ние смятаме, че българските компании са високотехнологични компании, защото последните години бяха направени изключително много инвестиции в производствена база и техника на нашите предприятия. От тази гледна точка, от гледна точка на кадрите, с които разполагаме и локацията, на която се намираме, наистина българските предприятия са изключително атрактивни за нашите западни партньори. Много благодаря за разговора и за включването. Пожелавам успех!